Видите, хора сме рай бакали, сега ще ви покажа тук едно място на духовете. Много ще скейт. Окей, сега заминавам скейта. Там има едно супер страховито място. Ето схванахме с едно момче на бас, че трябва да направя тук един скок, ама не знам откъде, брат. Ето на Павле, както гледаш сега тук, ще видиш, че няма откъде да скоча. За колко почне? Иляй. Съм просто учим да карам скейт вътре в пясъка. Добре, това е моята сянка. Евли. Това е. Много страшно място. Направо ма да търпи. Слай, както виждаш, се запечатам от всякъде. Чай да покажа от друга страна. Едно тъмно е. Ето е тук запечатам от всякъде. С тухли. Оле, тук има дупки. What. Там пише нищо червено. Тук е много страшно. Ние идвахме с Гален и си имаме приятел в училище. И така идвахме тук и гледахме. И видях тогава някаква сянка се разлизва. Много страшно. Ма е страх дори да гледам. Не знам, вие нищо не виждате, отвътре, трябва да карай. Там долу още по-страшно. Има път как да се влезе, сега ще ви покажа. Ето, брат, както виждаш, няма откъде да скоча. Я чакай, има откъде, чакай малко. Сега. Ето, тъс, ако се кача върху тъс къщичка отгоре. Решим му, дали той не е 3 метра, не, той е много по-малко. Слай, я как, брат? Но стопабле няма как. Няма откъде да скоча. Да, имам, ама... Точно откъде не знам, ама не са толкова високи. Не виждаш там ли са играчки? Добре, чакай. Сега ще покажа, тук може да се влезе. Ще да вляза вътре. Това е като среща с смъртта едно, брат, често ти казвам. Много е страшно. В момента снимам само защото Галено ти там си пише за изпита. В момента някой да снимам, защото всичките ми приятели не са тук в момента в града. Някои са, ама не искат да се занимават. Ето тук се влиза. Оле, страхно е. Дори да отворя. Да, честно ви казвам, хора, това е като среща, напишете в Google среща с смъртта едно на български език и вижте филма, това е също. Тук се влиза и е там. Добре, сега ще ви покажа, че тук навсякъде е запечатано, а точно Павле иска да направи там някакви номера вътре, ама няма как. Но какво му паща с гарга. Добре, ето, запечатано навсякъде. Нали? Ще става ли скейта? Не, ще го взема. Ето. Вижте, е там, е това. Там са го запечатали. За да не влияят наркомани, защото преди влияха така наркомани. Почнаха да драскат в графити, се трусят. И на тези хора тук им писна и го затвориха. Ето е тук. Добре, хора, сега ще ви разкажа една история. Не, истина не са шегувам. Ето е тук запечатано от нас дете. Преди 4 години гаджето на чичо ми с една негова приятелка са влизали тук и са пушили. И като са влязли вътре, е тук вътре има басейн, точно е тук вътре, има един басейн. Са влезли там, отишли са до басейна и едната приятелка снимала гаджето на чичо ми. И като е снимала, зад нея бяха едни 2 черепа. Бяха се ухилили, един беше се ухилил, другия беше се намръщил. Много страшно. Тя казва, че ми покаже снимката, ама вече мина цяла година, още не ми е показала. Мисля, че са писал големи прости, ама не знам. Ето, навсякъде е запечатано. Тук вътре се случват странни неща, да знаете. Тук преди 4 години са умрели тук 2 малки деца. И душите им са останали тук вътре и тя в момента са затворени, някак да излязат. Дори да се отворят, дори да се щупят тия тухли, пак тия момиченца няма могат да избавят, защото не знам, има някаква идея на прости. Той е голям простия. И те. Умрели са вътре и там си останали и така са появили уния 2 черепа, както ви казах. Ще питам пак
Какво стана с снимките, дали ще можем, дали ще ми ги даде ги видео, тя ще питам, да я знам. Утре. Защото си забравям. 5 минути и 10 секунди, 11 секунди стана тук вече, защото снимам с 3D камерата си. Знаете ли какво ще отворя? Оле, страх ме. Да, пъзлил съм, да, още. Това е скейта ми. Той е стар, ето го долу. Той е от 2 години. И това е скейта. Ама ще върне много бързо. Добре. Отварям. Не, страх ме. Не, ще отворя. Не, няма да отворя. Ще отворя. Добре. Не, затварям абсолютно. Махам тук. Добре, хората това беше от мене, че ме настрашава пляза. Аз мислих да вляза да направя един документален филм. Същия филм, като на среща с Смъртта 2, ама едно ли, ама да извикам още и 5-6 човека. Да ставим като реално. Олеле! Са тия прозорци, бе! При малко май нямаш прозорци, честно ви казвам. Оф, имаш, бе. Оле, бах ти ганите, страшните пердита. Не знам, вие не виждате. Е там. Там са пердитата. Не, аз съм махам тук. Оле, там още дупки. Тук е пълно с духове. Сигурно не са само ние с 2 духа от 2 деца, има и още сигурно. Пълно е с графити, пълно. Тия наркомани много обичат кога се друсат и да се спря да рисуват. Да, това. Това виж ме. Ето стопабле. Както виждаш, няма къде скоча и как да вляза. И дори ако беше отворено, пак нямаш да вляза, защото ме страх, аз се написах в скайпа, че няма да знае как да вляза. Че нищо ме положи. Ето, няма как се влезе. Добре, брат, в момента съм в детската градина. Среща до блока. Добре. Добре, хора, това беше от мен. Съм аз. Сега съм изпотен, ще е много топло. В момента е 38 градуса, да. Добре. Окей, това беше от мен. Аз бях Райбака 2, не забравяйте да коментирате, да харесате клипа. И да го харесате, това го казах. Да се абонирате, което е най-важното. Добре, хора, това беше от мен. Чао.